Събуждате се една хубава сутрин и виждате, че профилът ви във Facebook е пълен с нови приятели, нови съобщения и нови постове. След малко телефонът ви звъни и най-близкият ви приятел ви пита защо му искате пари назаем по Facebook, вместо да му се обадите по телефона. Какво става? Някой е влязъл с злом в социалната ви мрежа и сега трябва да туширате последствията. Вие сте с предаването за дигитална култура на Тисни F1. Аз съм Крис Захарев. Какво да направите в подобна ситуация или как изобщо да не се стига до нея? Днес ще ви дадем най-добрите съвети и решения. Една от най-честите злоупотреби са кражбата на профила във Facebook и следователно изнудването на дадения човек, който е в Facebook или собственик на дадения профил. Какво е първото нещо, което ние трябва да направим, ако ни откраднат профила? Малко е трудно на това да си отговорим, тъй като какво да направим е по-скоро да го блокираме, но ние няма как да го блокираме, тъй като вече има друг човек достъп до него и ние нямаме достъп, за да успеем да го блокираме. Това, което трябва да направим е това една настройка в профила на Facebook за 5 човека, които могат да ни възстановят профила съответно и това трябва да си го вкараме като настройка, за да можем евентуално да си го върнем при някакъв вид кражба или нещо подобно. Значи да изберем 5 човека, да помисля, ако имах приятелка, да, ние може би ще се скараме, значи отпада, съседът не. Кои хора е най-добре да избера? Най-близките ми приятели е най-добре да са избраните хора. Те как могат да ни помогнат да си върнем профила? Когато има кражба съответно на дадения профил, трябва да сигнализираме на тези хора и те ще потвърдят, че това сме ние и съответно ще ни бъде върната паролата. Ще имаме опция за възстановяване на парола. Ако нямаме 5 приятели, към кого трябва да се обърнем, ако ни е открадната паролата във Facebook? Това е много трудно. Дори да се обърнем към органите на реда, те в 99% от случаите, които на мене са се случвали, не правят нищо, тъй като аз мисля, че по-скоро няма доказателство, че това е бил вашия профил. Тъй като аз мога да си направя профил с ваша снимка и вие да кажете утре, че това е бил вашия профил, а всъщност никога да сте нямали достъп до него. Органите на реда няма как да наложат ред в интернет. Ако не успеем да си върнем контрола на профила, тогава може би трябва да потърсим помощ от администраторите на сайта. Тъй като имам десетки случаи, може би всеки ден, сме се обръщали стотици пъти към администраторите и до сега няма отговор относно някакъв такъв случай. Тъй като, знаете, преди няколко години или по-миналата година убиха човек лайв в Фейсбук и видеото стоя 48 часа там допреди да го махнат. Представете си за някакви такива древни неща, че никой няма да ни обърне внимание. Значи положението е тежко. А щом няма начин да се върне профила, значи крадците могат да ни поискат и откуп, за да го направят. Да, разбира се, постоянно има такива случаи. Бива откраднат дадения профил по една или друга причина, за която ще поговорим след малко. И съответно човекът, който е вътре, има такива снимки, които не са, нали, или някаква информация, чатове и така нататък, които ако излязат, нали, в публичното пространство, няма да е добре за него. Така че има такива случаи и те са доста по-чести, отколкото останалите злоупотреби с Facebook. А когато бъде поискан подкуп, органите на реда могат ли вече тогава да ни окажат помощ? Трудно е, защото дори да бъде поискан откуп, двете неща, които аз казвам, първо, че откупа, дори да го платите, това е спонсориране на киберпрестъпността. Това е първото нещо. И второто нещо е, че няма гаранция, че ще ви бъдат върнати паролите след като платите откупът. Стигаме до причините, поради които се крадат профили във Facebook. Най-честите причини са, може би, за да направим лошо на другия. Да злоупотребим с него по една или друга причина, дали не го харесваме, дали е някаква друга причината. Това е най-честата причина, де-факто, за кражбата на профилите. В редки случаи, съответно, има и кражба с цел, нали, използване на профила за някакви рекламни дейности, писане на лозунги, подтикване към някакви други дейности и така нататък. Понякога не обръщаме внимание на явните сигнали, които ни дава интернет, че нещо с профила ни не е наред.
натискаме по няколко пъти, не можем да влезем, но си мислим, че връзката е слаба или има проблем с приложението. Как да разберем, че профилът ни е компрометиран и как да го защитим от атаките на хакерите? Най-лесният начин, когато не може да си влезете. В повечето случаи 99% от случаите се сменя паролата. Има някои неща, които трябва да предприемем, за да си защитим профила, и те трябва да се направят преди да бъде хакнат дадения човек, а не след като хакне тогава. Нали? Първо, трябва да се сложи силна парола, да е поне 8 символа, от които да има големи, малки букви, специални символи, като кльомба, равно и така нататък. След това трябва да се сложи двуфакторната автентикация или two-factor authentication, двуфакторното удостоверяване, което при логване в профила ви изпраща SMS съответно, и когато въведете кода, тогава може да се логнете съответно. Другите неща, които са казах за 5 човека, които трябва да имате 5 човека, които са ви гарант съответно, и ако стане нещо с профила, те ще ви помогнат да се върнете профила. Другото, което можем да направим да се защитиме профила, е трябва да се защитиме имейла. Съответно, ако злонамереният нападател има достъп до имейла ни, съответно ще има достъп и до всичките ни профили, не само до Facebook профила. Трябва да се сложи и там двуфакторно удостоверяване на самия имейл. Трябва да внимавате върху какви линкове натискате в дадения имейл, във вашия имейл съответно, за да не попаднете на някой фишинг имейл, който ви отвежда в някакъв клониран сайт, да кажем на Facebook, и оттам ви подвежда да си въведете паролата. След като си въведете паролата и данните, съответно профила ви бива откраднат, тъй като данните за вход отиват при нападателя, който ги използва пък за логване в истинския сайт. Много важно е да имаме обратна връзка с приложенията, за да знаем как да реагираме. Аз често се чудя на коя защита да се доверя. Дали комбинацията между парола и код за достъп е по-добра от това да използвам имейла си? По принцип е по-добра, не е толкова защитена, тъй като протокола, по който върви мобилната комуникация, е променян последно 1975, даже мисля, че тогава е измислен, не съм много сигурен. 1975 година, от тогава е SS7, протокола, по който върви мобилната комуникация, той много лесно може да се компрометира, но тук е въпросът, че мобилните компании имат intrusion detection системи, които следят за външен достъп, и ако има, нали, някакъв такъв достъп или нарушение на сигурността на протокола, по който върви мобилната комуникация, те лесно ще намерят откъде идва източника, съответно, и ще отидат с правоприлагащите органи да проверят, нали, какво се случва. Но като цяло, пак казвам, нищо, че протокола не е толкова сигурен и уязвим, то е по-добрия вариант, отколкото имейла. Въпреки че, да кажем, ако сте в български сайт, български сайт ви е имейла, можете да отидете с лична карта, ако ви е компрометиран имейла, и данните ви отговарят, и много неща, които вие знаете за профила си, съответно дата на раждане, тайни въпроси, имате примерно някакви писма в папката, която ви е входящи, или инбокс, съответно може да докажете, че това сте вие, като кажете какви са били последните получени писма в тази поща, от имейла, където ви е сайта, съответно от сайта, където ви се намира имейла, ще ви бъде върнат достъпа чрез лична карта. Аз често влизам във Facebook, докато съм навън, и ползвам някоя свободна Wi-Fi мрежа. Но дали това не е опасно? Има хиляди варианти да ни бъде открадната паролата на Facebook. Както казах, един от тях е фишинг сайта, другите са keylogger и така нататък. Ако влеземе през free Wi-Fi мрежа, също може да ни бъде снифирана паролата, така да се каже, на Facebook, и евентуално, ако върви по некриптиран протокол или в прав текст, тя може да бъде видяна от хакера, който съответно подслушва тази Wi-Fi мрежа. Някои приятели казват, че има разлика в защитата, ако човек използва приложението на Facebook на телефона или през компютъра. Откъде по-лесно могат да ни откраднат паролата? В принцип, Facebook приложението е по-защитено, отколкото сайта, тъй като в сайта един обикновен човек, който има достъп до сайта, той не знае заплахите, които се крият зад сайта, който е. Съответно, може да е фишинг, може да е да върви по HTTP порт 80, съответно, да няма катинарчето. Знаете, има едно катинарче, което е горе в ляво, да е по HTTPS
който е защитен и криптиран протокол и така нататък. Така че това са нещата, които трябва да наблюдават, ако са на десктоп компютър. Ако са на Facebook приложение, се предполага, че то е съответно по-защитено, освен ако не сте го свалили от външен източник, например да не е от App Store или от Google Play магазина, тъй като там се качват по-скоро и са само легитимни приложения. Ако свалите Facebook приложението от друго място, което не е, примерно App Store или Google Market-а, съответно може да си свалите някое приложение с вирус. Нека сега да обобщим как може да си защитим профила във Facebook преди да се е случило най-лошото. Съветвам всички хора, които не искат да ми станат клиенти, да следват препоръките ми за защита на Facebook профила. Дълга парола, сложна, със специални символи, двуфакторно удостоверяване, не отваряне на линкове, които са в имейл и не знаете от кой са получени съответно. Даже изобщо препоръчвам да не отваряте и да се логвате от други чужди места. Не използването съответно на публична Wi-Fi мрежа. По-добре си използвайте безжичния мобилен интернет, който ви е на мобилния телефон. Съответно, не отваряйте никакви линкове в чат съобщения, в скайпове, в имейли и така нататък, които не знаете от кой идва. Дори и да знаете от кой идват, първо по-добре му се обадете и питайте дали той ви изпраща това нещо, за да не се окаже, че някой със същото име ви го изпраща, а домейна е друг отзад. Внимавайте с файлове също така, които сваляте, дали ще бъде на компютър, на лаптоп или на мобилен телефон, тъй като хакерът може да получи 100% достъп до компютъра ви, камера, микрофон, пароли и така нататък, които са запаметени, портове в компютъра, той получава достъп до неща, дори до които самия собственик на компютъра няма достъп. Също се отнася за мобилния телефон, хакерът може да ви наблюдава предна, задна камера, чат дейности и така нататък, абсолютно всички неща, до които вие имате достъп. А ето и няколко любопитни факти за социалната мрежа Facebook, които може и да не сте чували. Facebook е създаден през 2004 година от 20-годишния студент Марк Зукърбърг в неговото общежитие в Харвард. Това е най-голямата безплатна онлайн социална мрежа в света, която се предлага на над 70 езика. Днес тя има около 1,4 милиарда потребители, като почти една трета от тях влизат в мрежата през мобилните си телефони. Шефът на социалната мрежа, същия този Зукърбърг, получава заплата от едва 1 долар на година. Добре, че има около 70 милиарда долара лично богатство, че трудно би свързал двата края. Все пак, ако искате да печелите от Facebook, може да го направите и без да сте неин служител. Достатъчно е да ловите някой друг бък на програмата. Наградите са парични и започват от 500 долара, като най-голямата сума изплащана до сега за подобно откритие е 33 500 долара. Голям проблем на Facebook са фалшивите профили. Те се изчисляват на около 81 милиона броя или около 10 пъти повече от населението на България. Истинските профили пък се оказват огромен проблем за много съпрузи по света. Един от всеки 5 развода на земята се случва по вина на социалната мрежа. Причината е, че една от женените половинки намира на сайта различни компромати за другата половинка и така. Така че внимавайте как използвате Facebook. Защитавайте добре профила си, но и добре преценявайте преди да споделяте информация или да пуснете в него текст или снимки. Някои от тях може да не ви окажат добра услуга пред нежната половинка или приятелите. Затова гледайте да отделите повече време на социалния си живот в реалността. Социалните мрежи от известно време се превърнаха в нашия втори дом. Затова трябва по-отговорно да се отнасяме към достъпа в тях. Така както проверяваме дали сме затворили всички прозорци от дома, дали сме заключили добре вратата и дали сме пуснали алармата, по същия начин трябва да осигурим защитата на профила си в интернет. Последвайте съветите на специалиста и си гарантирайте спокойствието. Ако нещо сте пропуснали да видите, епизодите на Натисни F1 може да откриете в сайта на БНТ. До скоро!